Здравейте, хора! Здравейте! Днескашното християнство ще ни е Pet Dog. Pet так. Аз пък Dog. И сега нека да ви покажа моето коте и ще преминем към въпросите. Вие трябвало... сте го виждали. Чакайте малко. Ето го, той е малко сърмежлив. Искаме. Ето го. Чакайте да махна лапчиката от лицето му. Защо се загледаш, бе? Ето момче. Ето го. По-близко, ето го отдалече. Надявам се да го виждате. И нека да преминаваме към въпросите. Само искам да спомням, че той е малко така волничък, защото нещо от ушите му вече черно такова едно и на лицето горе му е зачервено и му даваме хапчета и нека да започваме с въпросите. На колко години е вашия домашен любимец? Той е на 2 годинки вече. Ара втората. Втори въпрос. Как се казва? Името му е Кристиян. Евеца Криско. Аз съм фен, да реших да го кръста Криско. Имам и друг домашен любимец, съвсем домашен любимеца. И такова. Другия се казва, още няма 1 годинка и се казва Игър. Пък то Кристиян се казва Криско, вече разбрахте. Много си го обичам и двете. Колко време е при вас? От 1 година. Кога се запознахме? Запознахме се в едно лято на 29 юни. Да, на 29 юни. Пред блока децата налязат от и ги измъчват и той си беше издал от изгоната, излезна от блока. И аз си го харесах и викам: мамо, искам това колатенце. И един съсед, мамо, му извика и доноси това колатенце. Той го донесе, аз си го пригърнах и той се сгуши в менка. И после додавахме мляко в една чашка. Не чашка, ми една капачка от фанта, си спомням. От нея правиш мляко. Представете си колко е бил малък, а сега колко е голям. И така. Каква порода е? Улично. Не знам каква порода е, но уличен. Да. Любими моменти.
любими моменти, когато се гали в мене, аз знаеш, примерно, до възглавницата ми, Доменка, аз си го завих и като ме лъкше отгоре, този климатик и ние се по-разкахме. Любими моменти са ни това, което когато са гали и ме лижи. Той много вече да хапи, когато някой го измерва. Не е срамежлив, не го е страх, но го е страх от страх го е малкото коте, го е страх от чужди хора, не знам защо. Малкото коте, той лично също, с него се запознахме. Аз него си го вземах от хората, само че той е сляпичко. Но аз бях с мамо до аптеката да си взема гривна против комари, защото само ма хапиха комарите. И идвам си и гледам, че до баба едно коте има на врата й. И аз си вика, че Криско, и викам, Крисяне, бе, какво прави вънка, когато отивам едно друго котенце и се зарадвах, когато видях, че е сляпчко и мама не го искаше, аз разребах и си го взимахме. На Криско изяди едината гранули, аз ли се качи на Ненка. Ето тук, много обичаше да спомнеше на рамената и да седи съм с катерши, там лигна и заспавам. И мама искаше да го махаме, но аз не исках и много често плачех за него. И сега седи при нас, Криско си е при нас. Моето момченци. Да. И това мисля да е за клипът. Искам да ви покажа един малък дядо Коледа. Което ми го подаря на госпожа днес. Госпожата по-английски. Merry Christmas. И една чаша пак на дядо Коледа, която е много яка. И едни корабийки и вафла Lion. И ето това най-много ми хареса. И имам един и друг дядо Коледа, ето го на Лея. И да, мисля това да е за този епизод. Абонирайте се, айде пущелен вод от този клип, палче нагоре и може лапичка нагоре, така че чао!